култура, парите за култура служат за подпомагане на културата. А всъщност, ако даже искам да вмъкна това, че тук не присъства нито един представител на общинския съвет, тези хора не знаят за какво става дума в този град. Те са някакви парашутисти, а в същото време се опитват да управляват, те разпределят пари. Но да се върна на бюджета. Бюджета има за култура, е предназначен да подпомага културните процеси, произведенията на изкуство и така. Къде отиват тези пари? Тези пари отиват единствено в организаторите на културните прояви. А те не отиват за подпомагане на артистите. Един писател, фундамента на културата са композиторите, писателите, художниците. И става така, че организатора, този, който е куратор или така нататък, той взима парите, а всички ние, които правим културата, се превръщаме в пионки или някакви мъши в неговите ръце.